Много се радвам, че сме всички заедно тук. Ще започна с задачата, която ми беше поставена от Нова телевизия, да направя сравнение между българските и американските сериали, световните сериали. Но за да стигна до там, ще тръгна малко по-отначало с идеята да обясня какво е да си писател или сценарист. Защото човек може да реши да стане инженер, знае, че е добър по математика, знае, че има интерес към някакви конкретни неща, към, и просто учи, кандидатства и става инженер. Докато да си писател не е толкова просто да разбереш, че си такъв. Ти трябва да изминеш някакъв път, който е най-вече вътрешен. Ти можеш да учиш българска филология, можеш да учиш журналистика, можеш да учиш дори за инженер. Всичко можеш да учиш. Въпросът е дали има една сила вътре в тебе, която ще те принуждава, защото тя те принуждава. Тя не е въпрос на избор. Тя е въпрос на дълбока такава вътрешна принуда да седнеш и да напишеш нещо на листа, което излиза от душата ти. То няма, то просто не е... Той идва от някъде другаде. И независимо, тук не говорим кой е талантлив, кой не е талантлив, тук става дума просто за тази дълбока вътрешна необходимост. Тази дълбока вътрешна необходимост при мен се появи явно на 4 години и половина, когато току-що се бях научила да чета, моята баба, благодаря и от сърце от сега, защото всъщност тя е била човека, който ме е учил на всичко. И баща ми имаше пишеща машина, като тази, не като тази, която е в фоайето, но така една стара пишеща машина, която всъщност беше едно изключително важно присъствие в нашия дом и нашето семейство. Защото баща ми беше един строг, затворен, такъв той беше интроверт, малко по-различен от мене, и той постоянно пишеше на машина. И беше сериозен и много-много не ми обръщаше внимание. И аз в момента, в който се научих да чета, разбрах, че вече мога и малко да пиша, и седнах веднага на машината и аз всъщност прописах първо на машина, а след това ръкописно, защото исках да го впечатля, че и аз мога това нещо. И оттам имаше една, винаги имало един стремеж да, може би, да впечатля баща ми с това, че мога нещо като него. Така, това е въпрос на психологически тълкования, няма да се да влизаме в това. Но след това продължи гимназията, стихове, както много млади хора пишат стихове, пишех срещу материализма на обществото, който не знам какъв материализъм е бил в комунизма, но на мен ми се виждаше материалистичен. Сега от сегашна гледна точка той въобще не беше материалистичен, сега е свръхматериалистичен, не знам каква поезия, трябва да си прережа вените, ако трябва да пиша за това. Но така или иначе, тези стихове, 14 годишна. След това продължих някакви други неща, пак стихове, малки такива поток на съзнанието неща. Дойде момента, в който трябваше да взимам жизненно важни решения и това е момента да бъдеш или да не бъдеш. Всеки от нас има моменти, в които се изправя пред ситуация, в която той трябва да взима важни решения. Всъщност да бъдеш или да не бъдеш е способността да се взимат решения. И колкото по-рано родителите ни успеят да ни научат на самостоятелност и на точно на тази способност да взимаш решения сам за себе си, толкова повече това гарантира в крайна сметка успеха ни в живота. Защото всичко е до решенията, които взимаме ние, а не това, което решават другите за нас. И така, и аз трябваше да решавам, беше въпрос на живот и смърт. Нещата бяха много сложни. И реших общо взето да бъда и да продължавам живота. И след това заминах за Америка и там започнах да пиша от самота. Защото бях сама с детето ми, то беше на 8 години и нямам близки, нямам приятели, нямам роднини, няма никой. Ти си сам като куча, както се казва. И седиш и пишеш. И си пишех. След това тръгнах на едни класове, започнах там да пиша първо на английски и след това започнах да пиша пиеси. Тези пиеси изведнъж се оказа, две бяха поставени в България, просто се харесаха на режисьора като Десислава Шпатова, след което започнах да пиша за един вестник и така нататък. И стигаме до момента, в който станах сценарист. Всъщност сценарист станах след като се прибрах
от Америка в България 2010 година, което е преди 11 години. Значи това не е нещо, което аз съм го планирала някога или съм си казала, аз ще бъда сценарист и това ще е моя живот. Просто прибрах се в България, не знаех каква ще бъде, знаех само, че ще пиша и ще си изкарвам парите с езика. Взех това решение да загърбя живота, който имах там, който беше комфортен и събрах багажа след 20 години в Америка и ето ме. И така, човек, когато взима решения, които са такива драстични в общи линии, трябва да се поемат рискове, това е другият ми съвет. Просто рискове трябва да се поемат. И си правиш крачката и неминуемо след това нещо идва, което ти помага на това, че си поел този риск. И така се случи, че бях поканена Любен Дилов Силен, станахме партньори в 7 часа разлика, след което нова телевизия, Пътят на честа, Ягодова луна. И стигаме до въпроса как да сравняваме и можем ли изобщо да сравняваме нашите сериали с американските. Не можем. Това е много прост отговор. Не можем, защото чисто исторически, да се върнем малко назад. България беше, тя е всъщност демократична, свободна страна, която свободата на мнение, на говорене, на мислене, на въобще на живеене съществува 30 години. Каквото и да ви разказват, че сме били свободни преди това, не, не бяхме свободни. Примерно, търчем, в Америка има един разкошен сериал, който го препоръчам на всички, Masters of Sex, Господарите на секс. Този сериал се занимава с един проблем, който в България по това време той нямаше как изобщо да бъде дискутиран в училище, да има часове по, поне по моето време, не знам, може би край на 80-те имало сексуално възпитание. Психоанализата беше нещо, което беше забранено, психологията, разбира се, беше напреднала, но, примерно, за женския оргазъм не можеше много да се говори. И въобще никой, ние бяхме едни невежи хора в това отношение. Докато в Америка за тези неща се говори още от 50-те години, вече 60-те години, репорта на Кинзи, за нагласите в обществото, за секса, за женското преживяване и така нататък. И този сериал е за това, Masters of Sex. Той кога ще се случи в България, нямам идея. И дали изобщо може да се случи скоро в България. Съответно, България имаше до преди 30 години най-успешният сериал беше На всеки километър, който ми беше любим сериал и на по-възрастните. Всички ние бил любим сериал, независимо дали е промотирал комунистически тероризъм или каквото и да било, беше забавен сериал. И живеехме с героите му, искахме да се приберем вкъщи и застанем пред телевизора. И като това е огромната власт на сериалите, че просто хората застават пред екрана и искат да избягат. Всички искаме да избягаме, и аз бягам непрекъснато в други чужди сериали. И това е единствения български сериал. Не, имаше и, аз не помня, може би имало и други, един, два, три, толкова. След което идва демокрацията. Супер беднотия. Телевизиите бедни. Кино нямаше. Киното беше изчезнало. Просто нямаше пари за кино. И тогава се е появил Дунав мост. Аз не съм била в България. Това е един сериал. След това е имало няколко други. След което примерно имаше една такава лека сериална офанзива, която беше 2010, 2011, 2012. Дойде криза, сериалите отпаднаха, 3-4 години никакви сериали. И сега отново пак нали, от 2016 нова телевизия започва, много сериозно започна да развива сериалите. Но мисълта ми е, че как да се сравняваме с страни, които непрекъснато се работи, които разполагат с едни огромни бюджети. Примерно най-евтин сериал е 1 милион долара на епизод. Ние боравим с суми, които са под 6 цифрено число. И кухнята е следната. За да бъде един сериал интересен и забавен, да не заприлича на сапунка, той трябва да е отворен. Какво означава отворен? Отворен означава да бъде сниман на повече локации, на повече различни места. И съответно, когато той се снима на повече различни места, има възможност за повече действие вътре, да бъде по-действен, да хората да ходят, да се гонят, да се стрелят, изобщо каквото трябва да правят. Когато имаш малко пари,
той се затваря в едно малко пространство. Или няколко пространства, или десетина пространства. Съответно, цялото действие става взаимоотношенията между групичката хора, които са определени за герой в този сериал. И съответно, какви са ни взаимоотношенията? Ние всички сме като в сапунка. Роднини, приятели, любовници и така нататък. И това излиза на екран. И то за това, това го започваме в последните години. Всъщност ние правиме точно тези драма сериали, които да привличат най-много максимален брой зрители. Сега, как се работи един такъв сериал от чисто сценарна гледна точка? Първо, телевизията възлага... Първо предлагаме на телевизията някаква история, тя или я харесва, или, не, или я отхвърля. Ако я хареса, тази история тя е на един-два листа. Казва, напишете Библия. Нарича се с това помпозно име Библия. Нали, ние сме тук, Господ, пишем Библия. И ние пишем тази Библия и в нея описваме цялото действие. Ако, примерно, ни поръчат 50 епизода, от първи до 50 епизод, всеки епизод на по една страница, горе-долу това, което ще е епизода. Всички герои трябва да бъдат с техните биографии. Биографията е много важно нещо, защото ти трябва да знаеш този герой, примерно, до там се стига, обича ли да яде таратор или не обича да яде таратор. Имаме такива неща, които те са за нас, като сценаристи, за да можем да влезем в психологията, в характера, за да може вие да повярвате на тези герои, ние трябва да знаем те дори какво обичат да ядат. И така. И след това, това нещо тръгва вече от един момент нататък към продукция, поемат го режисьорите, продуцентът е на първо място и всъщност е един огромен колективен труд, който сценарист е в основата, аз затова съм нарекла иронично сценаристите владетели на действителността. Сценаристът е в основата и оттам, след като излезе от нас това нещо, то влиза в ръцете на много други хора и нещата естествено се променят, не са точно 100% това, което ние сме написали. Но, как се става сценарист? В смисъл, как се работи това нещо? Ние сядаме с моята партньорка Елена Иванова всеки понеделник и пишем, измисляме историята на един или два епизода. Следващия ден започваме да ги разписваме тези епизоди. До четвъртък те трябва да са готови. Четвъртък вечер, петък вечер се прави редакция, след което се предават на продуцентите в петък вечер. В събота те четат, връщат обратно с бележки или без бележки, нанасяме бележките, неделя епизода се предава, понеделник се започва всичко това от начало. И този цикъл е така, той е един много напрегнат цикъл, който обаче в крайна сметка е крайно удовлетворителен, когато си видиш, ако всичко добре е минало по-нататък на екран нещата. Сценаристите, това е колективен труд. Докато когато пишеш кино, ти си сам, когато пишеш книга, ти си сам, когато тук ти не си сам. Имаш партньор, но също така имаш и хора след това, с които режисьорите, с които трябва да те си дадат техните бележки, с тях трябва да бъде съобразено. И така, всъщност да си сценарист е нещо като да си човек. Ти трябва да измислиш си твоята си история, измислиш си твоят сериал на твоят живот. Измислиш го и започваш да търсиш актьорите, които да го изиграят. Съответно, дали ще са гаджета, дали ще са приятели, колеги и така нататък. Гледаш да избереш екип, с който да ти е добре да работиш, с който да имаш успех. Ние, слава Богу, сценаристите имаме възможност винаги да избираме основните си герои и продуцентите участват в това, и режисьорите, но ние винаги пишем конкретно за някой. И мисля, че това е много важно също и в живота, че ние трябва да знаем, когато отиваме с някакво намерение някъде, трябва да имаме представа с какви хора ще го работим. С какво вътрешно отношение към работата ще, ще мислим ли дали имаме събота и неделя почивни, дали това ни е най-важното или ни е най-важното, нали, ако трябва да работим и събота и неделя. Ще мислим дали този човек, ако ние му възложим някаква отговорност, той дали ще бъде така отговорен към нас, както примерно ние трябва да очакваме от себе си да сме отговорни към него. И изобщо това е една колективна динамика, която е житейска динамика. И
Затова всъщност мисля, че абсолютно зрителите трябва да бъдат абсолютно безмилостни към нас, защото ние се учим от това, което се дава като обратна, като обратна критика, но все пак трябва да се знае, че не може да се правят все още сравнения между Америка и България, просто защото няма как да бъде. Това е въпрос на темат на трупвания, огромни пари и така нататък. Надявам се, че няма да има пак някой ден криза, в която пак 4 години няма да има, защото ние сме хора на, със свободна професия. Сценаристите, ти не отиваш на работа от 9 нали, до 5, ти имаш проект 6 месеца, 7 месеца, след което може да нямаш, аз примерно между 7 часа разлика и нова телевизия, аз имах едни 4 години, в които трябваше да видя как да си изкарвам хляба. Написах книги, пишах за вестници и така, но това е, нали, заплата няма. Съответно, моето така, желание и наистина мисля, че е много важно да се продължава да се развива този бизнес с всичките му недостатъци, с всичките цялата трудност на това, че се работи с много ограничени средства, защото в крайна сметка всички сме застанали пред лаптопите и пред компютрите и пред смарт-телевизорите и когато беше COVID, какво беше? Ние седяхме и гледахме сериали масово. Това е. И светът се е затворил. Така че това е по някакъв начин бизнеса на настоящето, бизнеса на бъдещето. То е забавление, но то също е и нещо, което ни показва и трудните неща от живота и тези неща, които трябва да се преборим. И едно от тях, във всички български сериали има мафия, има мутри, има корупция. Просто не може без тях. То някак си, то е невъзможно. Как да ги елиминираме и да пишем само за, да знам, за любов? Винаги има, от някъде изкача някаква мутра или изкача някакъв такъв, който нещо ще те плаши или ще плаши някой познат. И просто такава ни е действителността. Съответно, да знаете, че още известно време, докато има мутри в България, ще има мутри в сериалите. Това е положението. Така че... Който иска да става сценарист, да чете страшно много книги, да чете много психология. Ако е млад човек, просто много психология, за да може да се разбира как работи човешката душа. И за всичко, за която и да била работа, просто трябва да се работи адски много. И да не си пестим труда и да бъдем честни в това, което правим. С открити очи, да се гледаме в очите и да се опитваме да не бъдем ние корумпирани, за да не корумпираме други хора около нас. Това е за мен посланието за момента, за нас като българи. Просто нашата корупция, доколкото имаме, до тук и оттам нататък да сме свободни, едни честни, нормални хора, в да се надяваме, че един ден и България ще бъде такава държава. Благодаря ви за вниманието.